Свети мъченик Агапий и дружината му. Свети мъченик Агапий и другарите му Публий, Тимолай, Румил, двама александровци и двама дионисиевци са пострадали в Кесария Палестинска от началника Урбан по времето на император Диоклетиян. Всички, освен Агапий, били съвсем млади и не били още кръстени. Кръщението им станало в собствената им кръв. Един ден тези 7 юноши гледали как мъчат християните. Едни в огън, други на бесилка, трети на зверовете, и като виждали с какво търпение християните понасят всички мъки, разпалили се от ревност за Христа. Свързали си ръцете назад и тъй вързани дошли пред Урбан и му казали: „И ние сме християни“. Ласките, увещанията и заплахите на Урбан отишли на празно. Към младежите се присъединил и знатният кесарийски гражданин Агапий, който и до тогава много бил страдал за Христа и започнал още повече да възпламенява от тях вярата и любовта към Господа. Всички те били с меч посечени в 303 година.